Тишкен бета. Ще играем малко играта Ален Шутър. И ще сложим отбор пилоти, който спира атаките на противниците за 60 секунди. Играем малко PvP. 2 на 2. Взимаме си тия с автоматично пуснати. Добре, взех вече щита. Имаме яйцето. Напредваме малко по малко. Дано да имаме успех. И по-добре да победи. Лошо, бавно търсене. Наново ще търсим. Ата бета. Витамин А, витамин Б, витамин С. Но не се предаваме, по-добре да спечели пълнобойно снаряжение. И дръж се. Катрепим малко мухи. Трета вълна. Самолет не е хубав. Атакуваха ни с дрон. И с супер стрелба. На нас естествено такива неща не ни дава. И така. Ето и крилата. Лесно взет първи бос. Но никой още не е загинал. Не е противник. Стана само ламарена от него. Много го съживиха. Ще пусне щит. За да пусна щит. Но защо не мога да пусна щит? Щит. Така. Би малко извънземни. Един е съживен, пак почина. Тук шейк. И победа за Шкембили и БГ. Най-добрият клан, лидерният Цецо. Заповядайте при нас, търсим български играчи. За още битки последвайте канала. Това е от мене за сега. Ще се чуем пак.